от най-неизвестните паметници във Варна. Казвам неизвестен, защото по стечение на обстоятелствата почти 100 години по-късно след издигането му, или 99, ако трябва да съм точен, паметникът на граничаря в Морската градина е на практика непознат за една огромна част от жителите на Варна. Когато е издигнат, на това място тук почти няма дървета. Ако погледнете стари снимки от времето на Първата световна война и малко след това, мястото е голо. Паметникът се вижда от вътрешността на Варненския залив и притежава особеностите на навигационен ориентир за рибарите в залива. Впоследствие с издигането на дърветата, с залесяването на тази част от Морската градина, паметникът постепенно става скрит и, за съжаление, особено след 1989 година, когато започна разрухата на българската държавност, стана и освен скрит и непознат и тотално занемарен. Както виждате, в момента неговото състояние не е особено цветущо, тъй като е нашарен с най-различни неприлични надписи. За съжаление, написани не от чужди граждани, не от ръка на войници, които оскверняват паметник на победен противник, написано от внуците на тези, за които са умрели, хората, чието имена са изписани отзад на паметник. Хората, които през септември 1916 година направиха всичко необходимо за това Варна да не бъде за втори път окупирана от румънците. Има една малка предистория на събитията. През 1913 година, когато по време на Втората балканска, наречена още и междусъюзническа война, българските войски са принудени да се изправят срещу силите на 4 балкански държави, т.е. Сърбия, Гърция, Турция и Черна гора, даже с която ние нямаме обща граница, но дори и Черна гора воюва срещу нас. Въпреки това, тогава България успява да се справи, като в битката при Калиакра турската армия, за съжаление, няма как да бъде спряна, но по изричното предупреждение на руския посланник в Цариград, турската армия не преми. Петата държава на Балкан